Аз съм Мариана Векилска. Вие сте с България в 60 минути. Днес е 25 март. Благовещение. Ден, в който почитаме майките и техните грижи към децата. Пожелавам на всички нас, майките, сила и търпение, за да бъдем опора и подкрепа на децата си. Мъдрост и любов, за да бъдем техни учители, но и да им даваме криле и вяра, че могат да постигнат всичко. Защото, както казва моята сестра, която е най-добрата майка, децата не спират да имат нужда от майката, дори и пораснали, а връзката ни с тях е най-ценната. Ето какво ще видите в предаването днес. Как действат по-строгите мерки, които влязоха в сила от днес в Бургас? Спазват ли се противоепидемичните мерки по пазарите в Пловдив? Продължава акцията по издирването на изчезналия сноубордист в Рила. Бургас вече са в сила по-строгите противоепидемични мерки. Знаете, маските са задължителни на открито, а за децата под 18 години има вечерен час. Нямат право да са навън след 20 часа. Затова и дали се спазват всички тези мерки след малко. Сега да видим къде отиваме днес. Ето, виждате на картата на България, Благоевград, местността Картала, картата изчезна. Да видим и колегите, кой откъде предава на живо. Галена Паскова от Пловдив, Мирела Дончева, Деси Малинова и Нивелина Няголова от Варна. Колеги, здравейте! Честит празник! Здравей, Мариана! Започваме! Здравейте! Честит празник! Сега към Бургас да видим къде и как се спазват мерките. Давид Сокнаров провери това. Повечето хора днес по централните пешеходни улици в Бургас вече бяха наясно с новите мерки. Не липсваха обаче и такива, които не носеха маска или ако имаха в себе си, то не я използваха по предназначение. Защо сте без маска? Знаете ли за новите... Как съм без маска? Това какво е? Не ви е на лице. Еми, че е сложа на лицето. Като няма никой, защо да я носи? Това са новите ограничения, знаете ли ги? Да. Спазвате ли? Спазвам ги. Къде пиш? Заповед на РЗИ. Не съм я чела. Сега разбирате за... Да. Аз не виждам хората да носят маски всички. Те, по принцип, които искат, носят, според мен. Сега ще я носите ли? Неоткрито, след като разбрах. Къде я носи, разбира се. Питаме, защо не си носите маска? Защо сте без маска? Маска, но открито, на обществени места, където има събрани хора, а не поединично. От вчера е задължително навсякъде. Аз слушах по телевизията, така го казах. Е, това е обществено място. На обществено място... Има доста хора. Къде са хора? На 100 метра? До днес органите на реда дават толеранс, ако все още има хора, които не са наясно с мерките. Няма да се глобяват за неносене на маска, а само ще се предупреждава. В следващите дни обаче започват и санкциите. Не е необходимо винаги да наблягаме на санкциите и на контрола. Необходимо е всеки един от нас да се зададе въпроса не какво трябва да направи, защо трябва да го направи, а какво не е направил, за да стигнем до тука. Освен маските на открито, непълнолетните нямат право да са навън след 20 часа. Родители одобряват мярката. Аз съм така човек дисциплиниран, не съм за тия работи, защото явно е, че има много болни. По-важно е здравето. Не мисля, че е трагедия. Много станахме капризни, разгивизени. Сега всичко е затворено и няма смисъл, по-добре според мен да има такава граница, защото и въздуха става студен и по-може се зарази човек. Натискът към болниците също не спира. Бързо се запълват леглата в ковид-отделенията.
Електронната система, която показва свободните COVID легла в Бургаска област, и към момента функционира. Тя беше направена от доброволец по време на първата вълна. Ако сега погледнем данните, можем да видим, че почти всички COVID отделения са запълнени. От общо 561 легла в момента свободни са едва 18. 97% от капацитетът на отделенията е запълнен. Предстои разкриването на още 100 легла, за да се облекчи натискът към лечебните заведения в Бургас. Така е, Бургас, сега към Пловдив, където ни очаква Галена Паскова. Тя е пред един от общинските пазари в града, за да провери как се спазват там мерките за безопасност в условията на COVID-пандемията. Здравей, Галена! Каква организация е направена там? Здравей, Мариана. Първо да кажа къде се намираме. В район Централен. Това е единствения закрит пазар в Пловдив. Другите са от открит тип. Всъщност в четвъртък ние сме на четвъртък пазар. Знаете тази интересна подробност, че част от общинските пазари в града, в исторически план, носят различни дни и като имена от седмицата. Сега обаче така ще направя, за да не пипаме вратата. Отваряме. Виждате, това е един от двата входа, които са обособени, за да може да се влиза. Зад нас остана и дезинфектанта. Посреща ни охрана. Здравейте, хора без маски, пускате ли? Въобще. Така, хора без маски, виждаме, че не се пускат, защото пазара е от закрит тип. Всеки и продавач, и купувач трябва да бъде с маска. Запрян Тодоров, който е директор на общински пазари. Здравейте, господин Здравейте. Тодоров. Виждаме тук, дезинфектант ни посреща и охрана. Какво друго сте предприели като противоепидемични мерки в условията на коронавирус? Има задължителни табели за посока на движението. Има два входа пазара и три изхода. Мога да ви покажа по пода. Ми, нека да тръгнем. Всъщност да, виждаме по стрелките, трябва да вървим, така ли? Стрелките също по колоните има задължително с маски, еднопосочност на движението и разстояние между хората от 2 метра минимум. Да, виждаме, макар че в момента е така в вече по-активен час, хората излизат от работа, може би те първа ще и дойдат първа, и ще повече. Да. Добре, да, виждам, че и така клиентите са внимателни и пазят колегата оператор Димитър Рочев. Всъщност, какво освен посоката на движение трябва да се спазва? Метър и половина разстояние, дезинфектант и в крайна сметка и това, което... И задължително да бъдат с маски хората. И не само обаче не само клиентите. Клиентите, но и нашите наематели също задължително, ако погледнете по всяка Сергия, те са задължително с маски. Колко често в деня тук се прави почистване, господин Тодор? Три пъти на деня, сутрин, обед и вечер. Това останем. Означава ли, че е увеличено предвид COVID ситуация? Не, така е регламентирано на пазара. А ваши служители, виждам, че охрана има, разбира се, и на входовете, и на изходите. Ваши служители следят ли през деня всеки да е с маска? Има на всеки пазар да назначен с моя запад такъв служител, той следи точно за това. Добре, сега ще помоля колегата оператор да дойде, вие също с мен. Здравейте, мога ли да ви задам? Здравейте, наживо сме в България в 60 минути по БНТ. Вашите наблюдения, сигурно вие от дълго време сте тук, ежедневно, да, по цял ден, от сутрин до вечер. Цял ден трябва да стоите с маска. Задължително ги спазвам и тия изисквания. Маска, дезинфектант, дезинфицирам и са. Ако има, примерно, струпвани, правим забележка на клиентите да се отдръпнат, да спазват дистанция. А те слушат ли клиентите? В смисъл спазват? Изпълнителни са. Много рядко ще се случи някой без маска, ама ние му даваме от нашите маски. Сериозно? Ако се човека, да, давате и маски. Еми, какво да правя? Дой без маска, какво да го правя човек? Няма да го, ето и колегата има. А, вие раздавате маски. Еми, не чак да раздавам и на всеки, ама... Така, налага се. В името на търговията се налага. Да, какво да правим? Много важен въпрос. Аз всъщност не разбрах как се казва. Рангел съм аз, Рангел. Така, фамилията? Котов. Добре, господин Котов, знаем, че българинът много обича да пипне, да види, както се казва, око да види, ръка да пипне. Все пак сме в пандемия. Давате ли тук или предпочитате вие да слагате на... Ние слагаме в турбици. Сърдят ли се Ми да, не им приятно. Искат те да роят. Даже някой си казва, за какво съм дошъл на пазар, кога ни си порова. Добре, не се ли притесняват? Все пак това може да бъде пипано от всеки. Да, да, обаче имаме табели и ни разрешаваме. Сега в момента никой не пипа от клиенти. Ние си избираме стоката, ние им слагаме. Кот им сложим, това е. Разбрах ви, благодаря ви и продължавайте да спазвате мерките, къде отиде директора на общинските пазари. Това е за дистанция, тук е за самата... Да, имаме половин на минута, господин Тодоров. Моля да ми кажете, все пак ние сме на един от пазарите, те са всъщност общо 7. Какви са мерките? Другите са от открит тип, но пак има заселени мерки. Там също има такива мерки. Самите наши наематели са задължени да си продават тяхната продукция с маски.
това е за тях, но откритите пазари нашите клиенти все още са без маски. Там могат да посещават пазара без маски. Добре, много ви благодаря и успех. Ето всъщност ще завършим. Разбира се, влязохме от входа, трябва да излезем от изхода. Това е един от възможните изходи, така че Мариана, такава е ситуацията на четвъртък пазара в четвъртък в България 60 минути. Много цветен пазар, много голяма радост за окото и извън обстоятелствата, поради които се включваме и предаваме оттам. Благодаря ти, Галена. Вече сме в сезона, който ни носи много радост и чакахме както никога до сега. Пролетта е най-зеления, но и най-дъждовният сезон. Тази година е и доста снежен. На времето е на снеготопенето и на пролетните градушки. Община Велико Търново прехвърли на държавата два потенциално опасни язовира. Включваме на живо Мирела Дончева сега, за да обобщи ситуацията и да ни разкаже повече за това, какво е състоянието на всички водоеми в региона. Мирела. Здравейте! Общо 16 са язовирите на територията на община Велико Търново. Както каза и ти, Мариана, два от тях, този в село Леденик и в село Пчелище, общината прехвърли на държавата, тъй като те са потенциално опасни и се нуждаят от спешен ремонт и реконструкция. Водоемът, който се намира в землището на село Леденик, е изпразнен, тъй като е потенциално опасен. Чуйте какво разказа днес пред камерата ни кмета на селото. И има една стена, която е компрометирана на две или три места, точно не мога да кажа в момента. От западния край има две места, които са компрометирани, и от източния малко. Приливника също липсва, така да се каже, само един бетон стои. Тоест, сега язовира е напълно сух. Дори в тази мокра пролет. Всяко нещо се прави с пари, което не може да се направи, се прави с много пари. Обаче ние нямаме нито много пари, нито пари, и по тази логика ние няма как да поддържаме това съоръжение в вид, в който е изискван от закона. Както чухте от кмета на село Леденик, невъзможно е за малките населени места да поддържат в изряден вид подобен вид съоръжения. А ние в момента сме заедно с заместник кмета на общината, професор Георги Камарашев. Това си говорихме и преди началото на включването с вас. Повече от седмица тук в региона почти всеки ден вали дъжд, има снеготопене. Това неминуемо води до покачване нивата на водоемите. В същото време се намираме и в периода, в който тези съоръжения се профилактират. Трудно ли се случва това? Трябва да кажа, че поддръжката на едно такова съоръжение е изключително тежка и ангажираща в финансово отношение за общината, за която и да е била община. Но нашата идея на община Велико Търново беше да прехвърлим на държавата, на новото държавно предприятие, 10 от язовирите, които имаме. При прегледа на техното състояние се оказа, че 4 нямат статут на язовири, така че ние евентуално може да прехвърлим 6. Но трябва да кажа, че и самото акта на прехвърлянето на държавата е доста тежък, защото с времето се оказва, че в процеса на време на земеразделяне, част от стената, да речем, е в общинска мера, част е в държавна или в горски фонд. Това изисква едни доста дълги процедури, за да бъде урегулирано, за да може да се подготви пълния комплект от документи и язовира да бъде предоставен на държавата. За сега ние сме подготвили за два язовира само пълния комплект и днеска Общинска съвет за решението е да бъдат предоставени на държавата. За съжаление, случва се, особено през пролета, когато наистина дойде времето на проливните дъждове, да се случи да се скъса дига, да се скъса подпорна стена. Да, така е. Затова ние винаги в този период и пролет на есене, когато се очакват дъждовете, с екип на общината и с кметовите населени места, в което мери с язовирите, периодично правим проверка на състоянието на язовирите, на техните системи за изпускане, на техните приливници. И ако има някакъв проблем, той би отстранен незабавно. Ето на този язовир, който се намираме, преди 5 години общината инвестира доста средства за ремонт на изпускателната система. Това стана с помощта на водолази, а това иска доста финансови средства. Но казвам, че общината и кметовите населени места следим нивата на тези съоръжения и вземаме адекватни мерки, за да
няма някакви проблеми за населените места. А извършва ли се контрол и върху стопанисването на язовирите, които в момента се обгрижват от концесионери? Имате ли такива правомощия? Разбира се, имаме такива правомощия. Трябва да ви кажа, че контролът е много сериозен. Контролът е сериозен и той се извършва поне от съвместно с три институции. На първо място областната управа, на второ място общината и на трето място главна дирекция, мисля, че беше поддръжка на язовирите към дирекцията за пожарна безопасност и защита на населението. Това се прави минимум два пъти в годината и се правят предписания до собствениците или концесионерите или наемателите на язовирите, а тези, които нямат, съответно, тези функции ги изпълнява общината. Трябва да кажа, че наймите, които се вземат от язовирите, са пренебрежимо малко и те дори не стигат да ги с тези пари да поддържаме другите язовири, които нямат наематели. Изключително важно е да подхождаме с внимание към този проблем. Проблем оказва се много често именно в този сезон, когато се надигат нивата на водоемите. Да се надяваме, че тази пролет никъде в страната няма да се достигне до такава ситуация, защото, както знаете, често това е причина и за сериозни наводнения в населените места. Да се надяваме наистина, Мирела, и който и да ги стопанисва тези водоеми, важното е те да са обгрижени и да са безопасни и дано, преминавайки вече в ръцете на държавата, да продължи да се спазва поне този контрол, който се е спазвал до сега. Подновено е издирването на сноубордиста, който изчезна в неделя в района на местността Картала в Рила. Вчера акцията беше прекратена заради лошото време. Спасители обясниха, че районът, който днес претърсват, е изключително опасен и има реален риск от падане на нова лавина. Над 30 души планински спасители от София и Благоевград, както и доброволци, огледаха и провериха участъка, където огромна лавина падна в неделя. Предполага се, че там е затрупан и 34-годишният сноубордист. Негови познати не разбират защо и как се озовал в сърцето на лавината. Въобще не са очаквали той да кара на такова място. Карали са тук в горичките, на други места и бяха 100% сигурни, че не мога той да се качи горе на лавина, но според мен адреналина го е привлекал. За съжаление. Координатите са доста, обхващат доста обширен район с граници около 80 метра квадрат. 80 метра, което е много. И в момента там има тонове сняг. Дебелината на снежната покривка, като бяхме във вторник, беше от 1,50 м до 3 метра. След това падна нов сняг, духа вятър. Трябва да бъдем реалисти. Така че търсиме тяло. Според спасителите, липсата на лавинен уред в изчезналия мъж, както и забавянето с определянето на точната локация на мобилното му устройство, са част от причините и до днес да няма никаква сигурна следа от него. Максимално бързо се опитахме да дадат някакви координати, но имат изисквания, декларации, разрешение от съдия или от прокурор. Не аз знам точно каква е процедурата, но доста сложна и доста тромава. Трябва да се намери някакъв начин, по който да става това нещо с едно телефонно обаждане. Необходимо човек, разбира се, за да могат да бъдат предоставени тези възможности на мобилните оператори, за да могат да бъде максимално бързо установен на пострадалия. Това, което е станало с момчето, предполагам, ако е имало такъв уред, ще ли да го намерят много бързо. Това е той един локатор, един GPS, който просто издава локацията и когато трасирате лавинни участъци, много по-бързо се намира човек. Лавинната опасност в района на местността Картала и днес беше много висока, от трета степен. Планинските спасители призовават всички любители на зимните спортове да карат внимателно и в обозначените за целта места. България в 60 минути продължава след малко. До края на предаването ще ви покажем таван, цели облепен с по една стотинка. Ще разберем и защо на Благовец се дупчат ушите за обечки. И още. На Благовещение по време на Великия пост е допустимо да се яде риба. Какви са цените на борсата? Затопля ли се вече времето? Ще разберем на живо от Хриси Балинска. Заради топлия февруари мечките от парка в Белица се събудиха от зимен сън преждевременно. Ще заспиват ли пак в този сняг?
Днес е Благовещение. Ден, който почитаме майката. Държах достатъчно прочувствена реч в началото на предаването, но сега поставяме друг акцент. Съвсем битов. Тъй като празникът е голям, но е по време на Великия пост, допустимо е да се яде риба. Затова заедно с Даниела Цекова отиваме на рибната борса във Варна, за да видим каква риба се търси и предлага на пазара там. По традиция на Благовещение на трапезата слагаме риба, питка и лучник. Сега да видим каква риба предлагат тук търговците на рибната борса. Ще разберем от Ванеса, която сега се освежава мидите от Каварна. Здравейте, Ванеса! Кажете ни какво търсят днес хората на Благовещение, за да сложат на трапезата си. Повечето купуват ципура, лаврак, скумрия, кефал и мидички. От време на време това. Нещо друго няма, което определено трябва да се купува. Шаранчета нагоре взимат по някой път. Не съм видяла един поне да вземе някой калкан, защото... Защо не взимат калкан? Той май държи цена над 20 лева, нали, тази година? Тази година е така, защото излизат корабите, обаче явно няма пазари. Вие до вечера каква риба ще сложите и как ще я приготвите? Или миди, не знам, кажете. До вечера сме на морски дарове. Обязателно ще се опържим или ще се опечем лаврак или ципура на скара с мидички и салатка, което е традиционното. Каква морска риба може да се намери сега? Карагьоз, кая, чернокоп. Разнообразието, виждате, има. Но нямат хората пари, се отразява на всякаква търговия. Вие сте наш герой по всеки никол ден, сега и на Благовещение. Кажете някаква рецепта, какво да сложат днес на трапезата си хората. Ими, каквото има, то е сега... Вие какво ще сложите? Ими, ще сложа три вида риба. Например, карагьочена скара, кефалчена скара и пържена кая. Сега ще видим какво пазаруват варненци. Здравейте, господине, вие сте днес тук да си купите каква риба предпочитате? Аз предпочитам бяла риба. Сулка смятам да си купя. Как ще си я приготвите и защо бяла риба? Пържена, защото има по-малко кости и по-вкусна. Речна риба, не е морска риба. Каква риба днес ще си хапнете? Ами, да, за зима, тук кая, таранка, прясна и така, калкан. Как ще, калкан си взехте. Как ще го приготвите? Той калкана си е един деликатес всъщност вече. Деликатес. Каята е по-хубава черноморска риба от калкана. Калкана е модерна риба за жените, понеже няма кости. Добре. Ядах кебапчета, извинявам се. Добре, благодаря ви. Значи разбрахме, че ето калкана е за жените, така че ако искате да зарадвате днес половинката си на Благовещение, може да го направите. И Мариана, освен всички традиции да се яде риба, трябва да направиш и следното. Взимате една паричка и задължително трябва да държите в себе си, за да ви върви на късмет, да имате благополучие и разбира се, днес направете поне една добрина. А колкото до калкана, не знам колко е модерен, но наистина е много вкусен. Виждате, ние в България в 60 минути почитаме българските обичаи и те имат специално място в предаването ни. Затова сега продължаваме с още един сюжет в името на традицията и отново свързан с Благовещение. Вярва се, че ако ушите на девойките се продупчат на Благовец, раната ще е блага, няма да се подлюти и ще зарасне лесно. Този стар обичай се следва особено стриктно в Благоевградско. Там има дълъг списък с желаещи, които са се записали предварително за процедурата. А Деси Малинова сега ще ни покаже повече. Деси, здравей! Здравей, Мариана, и честит празник и на теб и на всички зрители. Точно така, точно на Благовещение и на Благата вест
се дупчат и ушите на момичетата, на малките момиченца. Тази традиция всъщност има и още една символика. По този начин с обичките да се гонят злите сили и да се пази от зли очи всяко момиченце. Дали е по-малко или по-голямо, важното е да спази традицията, а тук тя наистина се спазва именно на благовещение да си продупчат ушите. Колко се записаха днес и колко през годините са минали, така да се каже, през ръцете на козметичката, ще разберем от госпожа Спасова. Здравейте! Здравейте на вас и на вашите зрители. От колко години дупчите ушите на момиченцата? От 30. 30 години? Да. 30 години. Едно време обаче съвсем не е било като сега модерно, лесно и безболезнено. Трябва да кажем, че това става много бързо, лесно и безболезнено сега. Но едно време е било далеч по-трудоемко. Как ставаше тогава? Да. Нашите баби с обикновени игли и след това восъчен конец. Така ни дупчиха ушите и моите така са дупчени някога, но сега вече ги дупчим безболезнено с пистолет. Ние си имаме и модел, който днес е избрал този ден и се е записал. В предварително записване става всичко и да кажем съобразно всички противоепидемични мерки. Това е Магдалена. Здравей! Здравей! Даже виждам, че сме и в тон. Така някак си сме се усетили. Ти избрали си днес кой модел ще сложиш? Да, избрах си. Добре. На теб ти предстои съвсем скоро да бъдеш и абитуриентка, затова си си избрала, разбрах това моделче, но то ще бъде временно, докато си избереш, разбира се, хубавите обици. Да, така е. Защо реши наистина да спазиш тази традиция? Това предава ли се във вашето семейство, във вашата фамилия? Еми да, предава се. Така е било, предполагам, и с твоите майки, баби, те по същия начин на този ден. Да. Добре, сега ще покажем да видиме. На едното стана много безболезнено. Ето, така. Другото е все още не е продупчено. И тази манипулация става наистина за само за секунди. Няма да ви я показваме, а ще кажем за начините, които може да се направи. Това е безболезненият метод. И нещо друго много любопитно. Не е само за момиченца. Случва се и момчета да го направят. Разбира се, това си е техен избор. За сега тук днес са преминали повече от 12-13 момиченца. Дори се... Чухте ли едно щракване? Това ли беше? Да, това беше за секунди просто. Бързо и безболезнено. А ето сега да покажа. Нашият оператор показва. Вече си. Имаме си обичка. Нещо усети ли? Не, изобщо не боли. Изобщо не боли, нали? Да. Но за това пък ти си чакала 18 години да го направиш точно на днешния ден на Благовец, така ли? Да. А защо до сега отлагаше толкова много години? Еми, беше ми малко страх. Страхът винаги, нали, е най-голям? Да. Много добре си ги избрала. Вижте, синьо-зелени като очите на нашата моделка. Наистина, буквално стана за секунда и ние не успяхме да го усетим, да го разберем. А днес разбрахме, че са минали 12-13 момиченца, така ли? Да, даже имахме и баба. И бабата си продупчи. Точно така. Какво бихте ги посъветвали? Нещо специално? Трябва ли сега да се прави или не? Абсолютно нищо. Не. 20 дни просто се носят. След това се сменяват с други, кой каквито желае. А може да се остане и с тях. Те не потъмняват. Те са със специално медицинско покритие, така че може да си ги носи по-дълго време. Да. И разбрахме, че е на Благовец. Благодаря ви. Раната е блага и ще зарасне по най-добрия начин. И като си говорим за толкова много блага, да кажем Мариана, благата дума железни врати отваря. И дай Боже да чуваме много благи вести. Всички, дарявайте и получавайте благи вести. Дай Боже, Деси, много мило и много хубаво послание. Изпращаш, дано повече хора го чуят. А ние сега продължаваме с прогнозата за времето. Хриси Балинска е вече в студиото. Хриси, имаш ли обички? На мен моите уши си спомням, че баба ми ги продупчи собственоръчно. Не помня дали е било на Благовец. Ти? И беше мъчително. Ами, да. Процедурата беше по-различна. Да, малко са заострени сребърни обички. А ти? Имаш ли? Имам, да. Имаш ли спомен от този момент? Не толкова безболезнени, със да. Сигурност. Добре, да минем към времето. Добри новини. Добри ли? Добри новини. Вече не знам какво да попитам. Със сигурност, с няколко думи, категорично, съществено, затопляне ни очаква в близките дни. Ето това е обстановката в момента. Вече виждаме, че има температура от 10-11 градуса. Далече под нулата са само повърховете. В планините все още е много студено. Много студено беше и тази сутрин. В София беше минус 9, в Драгоман минус 12. Тези температури в близко време ще останат в историята. Голяма е вероятността
през тази пролет повече толкова ниски температури под минус 10 градуса да няма. В близките дни, нека да погледнем следващата карта, през почивните дни ни очаква съществено затопляне. Ето в неделя температури вече над 15 градуса в много райони от страната и почти навсякъде над 0 сутринта. В събота все още ще има райони с отрицателни температури, но те вече няма да бъдат толкова ниски. Категорично и от картинката се вижда, че събота е по-добрият от двата дни, защото се очаква да бъде безоблачно. В неделя ще има повече облаци, не са изключени и слаби превалявания при тези температури, разбира се, от дъжд. Така че и двата дни ще бъдат чудесни за всички, които искат да ги прекарат на открито, каквото и да изберат. Да завършим по традиция с снимката. Това е от днес, от Витоша. За съжаление, много лоши случаи имаше този сезон, така че да кажа колко чудесни са условията за ски в всички курорти, колко много сняг падна, отново да обърнем внимание, че условията за извън обработените писти, опасността от лавини остава много висока. Тази снимка е от Витоша, от днес. Вижда се, това е извън пистите, как тези прекрасни места могат да те поканят да отидеш и да покараш, но когато наклона не е много висок и когато човек има опит, това не е толкова страшно, но при твърде голям наклон и при толкова много сняг, който натрупваше в различни периоди от време, с прекъсване, с дъжд, това са различни пластове, опасността наистина е много висока, така че да се наслаждаваме на хубавото време и на хубавите условия за ски, но разумно. Да, но така, че да е безопасно и да не се превръща в трагедия карането на ски. Студено, снежно, всички се оплакваме. Наистина не е нормално за март. Феврари обаче пък беше много топло. И това е събудило мечките от зимен сън. Става въпрос за мечките в парка Белица. А основната грижа на екипа, който е изключително опитен и който се грижи за тях, екипа на 4 лапи, в края на зимата и в началото на пролетта, е захранването на мечките. Какво е менюто и как се грижат за тях в парка, предава репортерът ни Слави Илиев. Мисля, че ще е интересно и на теб. Да, ще го проследим. Здравей, Мариана. Ние се намираме в парка за танцуващи мечки в Белица. Съвсем нормално, живо същество, което се събужда, първото нещо е да се нахрани. Затова се намираме и в склада с храна. Храната, която е подготвена за мечките в парка. Марули, ябълки, круши, моркови и още куп други неща, с които се захранват мечките, след като се събудят от зимен сън. С Димитър Иванов ще поговорим за това с какво се хранят мечките още веднага, след като се събудят. Голяма част от тях вече са будни, нали така, Митко? Да, към момента всички мечки са будни, въпреки че снегът не изненада като за последно тази зима. Много важно при събуждането на мечките започна се дават храни, които са богати на витамини, на минерални вещества и фибри. Знаем от дивата природа, че кафявата мечка, когато се събуди, започва да яде трева, да пасе и тя може да пасе доста сериозно като количество. И затова ние съответно пък имаме маруа, която да репрезентира тази. Казах за морковите, за ябълките като допълнение. Като допълнение им даваме яйца, които са много добри като за начало. Съответно орехи, винаги им влиза в диетата, по-малко хляб и месо, което е основно риба. И сега отиваме да нахраним Сейда. Точно така, ще отиваме да нахраним Сейда. Тя се събуди някъде преди 4 седмици. Топлото време в края на февруари подлъга малко мечките да се събудят по-рано. Сега типично зимна обстановка. Има ли опасност да се върнат отново в барлогите? Не, вече е твърде късно всъщност енергията, която са скрили в мазнина, когато са добили есента, вече е изразходена и няма как да влезнат в хибернация отново. При някои от мечките може малко така да се получи някакво връщане, но не очаквам да имаме мечка, която да прекара повече от 2 дни в барлогата си. Тя реално от първият момент, даже когато по време на зимен сън,
Въпреки че изпада в едно странно състояние, при което се намалят дишванията, намаля се ритъма, всеки един момент мечките могат да се раздвижат изключително бързо и да се защитат от абсолютно всичко. И затова мечката зимата, защото е доста опасна, защото не може да видим къде е хралупата и когато падем близко, тя през деня не спи, както приемаме думата спи реално. Очите са отворени, очичките се въртат, наблюдава какво става в околността, междувременно организма продължава си в това странно състояние, наречено семихибернация, защото дори не е пълна хибернация. И ако има някаква опасност, биха реагирали. Колко са реално барлогите, които са изкуствено направени и колко от самите мечки? Така, в парка са направени 12 изкуствени барлоги бетонени, както и около 6 барлоги, които са подготвени от нашия екип гледачи. Последният и най-нов обитател, мечето от Северна Македония, Теди, как се чувства? Ами Теди се чувства добре, той доскоро живееше съвсем близко тук. Миналата седмица го преместихме в нов сектор, където ще започне адаптирането му и събирането му с други мечки. Евентуалният му приятел за в бъдеще, който се надяваме така да се разберат един с друг, ще бъде Рико, който пък е другата най-млада мечка. И последно, кога ще отвори парка, тази противоепидемична ситуация, в която се намира страната, позабави отварянето. Миналото година също затворихте парка за определено време. Така, официално парка би трябвало да отвори на 1 април, но поради епидемиологичната обстановка и всички виждаме каква е ситуация с цяла България, за да не правиме затруднения както на обществото, така и за нас тук, защото ние имаме 6 гледача и всеки един от тях е изключително ценен на работа. Ще отложим отварянето за 26 април. Благодаря ти, Митко. Мариана, това е от парка за танцуващи мечки в Белица, някъде около 26 април, ако всичко е нормално, разбира се, с обстановката в България, ще отвори парка за всички посетители. Това е положението. Топъл февруари, снежен март. По този повод се сещам за една шега, която чух от приятел. От неделя ще ринем сняг по лятното часово време. Да, в неделя местим часовниците си с един час напред и дано не ни се налага да ринем сняг. Май няма да ни се наложи от това, което чухме от Хриси Балинска. България в 60 минути продължава след малко. С таван от стотинки, таван облепен целия стотинки, и Калчо Петков, който показва как се мие една кола съвършено. И сега отново показваме древната японска техника оригами. Казвам отново, защото във вторник връзката с екипа ни в Горна Оряховица се разпадна и не успяхме да ви покажем човека, сгънал с пръсти, не с пинсети, най-малкия хартиен жерв в света. Едва сантиметър и половина. За да видите тази троха, буквално, репортерът ни Зорница Илиева слага пред обектива на камерата часовникарска лупа. Правил над 2000. В Япония казват, че когато направиш над 1000, намираш щастието. Аз вече мисля, че трябва да съм два пъти по-щастлив. Така ли е? Това ли е тайната? Една от тайните на щастие? Абсолютно да. Абсолютно е така. Да, смело мога да заявя, че е така. Ами, учи на много търпение. Много на пръв поглед второстепенни качества, които привидно не са най-важни за човек, но реално са много важни. Калява психиката, волята, търпението, това са си основополагащи се качества. Николай Стефанов от Горна Оряховица е автора на най-малкото оригами жеравче в света. За това постижение на 29-годишни икономист стоят 10 години упорит труд и над 2000 сътворени жерава. Казва, че това изкуство допуска до себе си само смирени, удохотворени и много търпеливи хора с тънки пръсти и с ръчни ръце. С оригами е свързана и неговата голяма мечта. Голямата ми мечта е да подобря рекорда на Гинес и да оставя да запиша името си в историята. Какъв е сегашният рекорд? Сегашният рекорд е направен от японец, който в продължение на 50 години подобрява рекорда сам и се състезава сам със себе си реално.
казва се Нейто Акира и рекордът, който е направил, е с размери 0,1 мм, което е една десета от милиметъра или 10 микрона, като за неговата направа е използвал игла и микроскоп, толкова е миниатюрен и толкова трудно се борави с хартийката. Уменията на Николай оценява и майстора часовникар и любител на всичко красиво, миниатюрно и изящно, Данаил Нешев. Изумен съм, че проявява такова търпение и такова желание да сътвори толкова дребна красота, която почти само с лупа може да се види, което го поздравявам. И му пожелавам наистина да сбъдне мечтата си, която е превърнал в цел, да остави името си запечатано в историята. Каквото гледа човек, по принцип, това си и става. Просто прекланям се пред търпението, което има, пред усета, което има, да извая такава красота от толкова фин детайл. Оригами се превръща и в професия за младия мъж, който е започнал да майстори оригинални оригами портфели, с които се опитва да търси почитатели на японското изящно изкуство и у нас. Много чаровно. А сега ще ви покажем нещо невиждано. Таван, облицован с монети. Едно варненско семейство е покрило тавана във всекидневната си с 40 000 монети от по една стотинка. Нивелина Няголова е при Мария и Ясен Георгиеви. Здравей, Нивелина! Много ще ми е любопитно да видя тази гледка. Здравей, Мариана! За съжаление, Ясен не успя да се върне от работа, за да участва в това пряко включване, но пък тук, на негово място, си имаме една игрива господарка на къщата. Ето, мога да ти я покажа. Тя до сега сладко и блаженно си спеше, но сега, като разбра, че започва нашето пряко включване, и вече се включи активно в дейностите. Но тя е господарката със сигурност. Където има котка, това е господарката на къщата. Ето е и стопанката Мария. Здравей, Мария! Няма да скрия, Мариана, че познава Мария, защото ние живеем в един квартал. Мария е една от дейните жителки на квартала, помага много в обществени каузи. Но не знаехме, че ти имаш такова хоби. Всъщност това хоби ли е? Желание или какво? Ами, на пътя да се превърне в хоби, след като вече направихме този таван, обмисляме проект и за втори. Така, ето сега ще ви покажем как изглежда тавана. Оператора сега ще вдигне камерата нагоре. Това са 40 000... 43 и... Леле, отгоре. Много е така, красиво. Колко лева всъщност има облепени на тавана? Тук в момента е като левова родна стойност са 400 и... около 430 лева. Вие го наричате това змийската кожа. Мариана казва, че е много красиво. Защо му казвате змийската кожа? Просто много наподобява на змийска кожа и това беше първата асоциация, която направихме, след като го видяхме. Крайна сметка завършен. Сега, кажи ни кога се роди идеята, как се роди идеята и кога завършите този таван? Ами, 2017 година, когато сложихме камъка по стените, започнахме да обсъждаме как да направим тавана, който да е подходящ на концепцията на стаята. И повярвайте ми, обсъдихме абсолютно всичко, каквото може да се сложи на таван, само за стотинки ни не дойде на ум. И кой се сети? Докато един ден дъщеря ми не ми изпрати на лични едно клипче на как се редят стотинки на пот. И аз го изгледах с особен интерес. И когато съпругът ми се върна от работа и му го показах. Той много се впечатли и аз естествено веднага идеята ми дойде в главата и го питах, ще го направим ли. Той каза, той му пита, ще ги лепиш ли. И аз казах да. И започнахме без да имам абсолютно представа какво означава това. От 2017 година сте започнали и събирането, и лепенето, така ли? И събирането, и лепенето. Да, става толкова бавно, защото ги нямахме на куп първо събрание стотинките, докато съберем, и другото, което е липса на време, а и пък е изключително болезнено. Така, болезнено. Как се лепят стотинки на тавана? Изключително болезнено, значи на един ред има 227 броя. Това значи 227 пъти вдигане и сваляне на ръката, при условие, че тялото е в неестествена поза, изкривено назад и страшно болезнен. Колко реда успяваш да наредиш за един ден, преди да се схванеш, така да го кажем? Точно след втория ред, аз вече ми трябваше санаториум. Добре, вече можеш спокойно да ходиш на санаториум, защото е готов тавана. Сега да кажем, тук вече има стотинки още.
Тези за какво са останаха? Да, или? Тези днес един приятел ми ги даде, защото вече знае, че продължаваме да събираме за втори проект. И тъкмо днес. Значи не те е боляло чак толкова много, като си слагала стотинки? Преживявам го. Значи с тези стотинки, които сега събираш, продължаваш да събираш, ще наредите тавана в кухнята. Така да, ли да разбирам? Да. Добре, ами пожелавам успех, дано по-бързо да стане, там таванът е малко по-малък, отколкото този таван, така че в събирането на стотинките успех и после подреждането. Ами ето, една идея как да си направите по-арт тавана с стотинки. Да, отнема 3-4 години, но пък какво е, крайният резултат е, си заслужава. Нивелина, честно казано, не си представях, че е толкова красиво. Представях си нещо по-кичозно и нетипично. Той изглежда като някаква част от стара българска традиция, нещо такова. Много добра идея, наистина. И точно, за нашия редактор Лора Скорчева, която пък събира от монети от по една стотинка в специални ретро шишета от парфюм. Вижте до вечера във Facebook страницата на България 60 минути. Тя ще публикува снимки от колекцията си там. Продължаваме да ви представяме интересни професии. Това става и днес. Калчо Петков влиза този път в автомивка, за да ни покаже тънкостите на занаята. Имаме връзка с него, надявам се. Да, ето го зад гърба ми. Калчо, здравей! Надявам се, че си добре екипиран, защото аз съвсем наскоро имах своя първи опит в автомивка на самообслужване и бях изключително комична картинка, да си призная. Здравей, Мариана. Не прави втори опит. Разбира се, има хора професионалисти, на които трябва да се довериш. Аз чух, че в автомивката се печели добре, затова искам да опозная тази професия. Ако ми позволиш, знам, че времето ни е много кратко, едно много леко експозе. Колата е голяма част от бита и душевността на нас, българите. Значи, написах в интернет измиване на кола, излязоха над 2 милиона резултата. Знаеш, колата е второто аз за много хора като нас. Ние сме съгласни, примерно, да дадем 10-15 лева за измиване на кола, но никога не е да дадем 15 лева да си направим профилактичен преглед или някакви пълни кръвни изследвания. Не знам защо аз също съм настроен по този начин. Предпочитам в повечето случаи колата си, отколкото, нали, профилактичните прегледи. Много е трудно човек, разбира се, да го превъзмогне това нещо, но трябва да се правят и профилактични прегледи. Тук искам да ви запозная с Атанаска. Моля колата да дойде насам. Момиче, което е от колко години си в бизнеса? 15 години се занимава с изминаване на коли. Да. Така, моите първи уроци. Този сега, като го гледам с тази кола, ще пусне ли бъкшиш? Не мисля. Не мислиш. Как да разбера кой ще ми даде бъкшиш, за да го привикам насам и аз да му измия колата? Значи, по принцип, това е непредвидено. Не можеш да разбереш да реша да даде бъкшиш или не. Значи, зависи от свършената ти работа. А ние трябва да се свършим добре. Да. Започваме с... научиме как да започна с... Това е безконтактно. Взимате маркуча, натиска се тук това и пръскате отдолу нагоре. Отдолу нагоре. Добре, да. Казват, че безконтактното не би било много добро да се пръска с него. Какво е твоето мнение? Какво стана? Нещо ми спря връзката ли? Кой е по-капризен? Мъжете или жените? Мъжете. Са по-капризен. Така, мъжете казваш. Повече на полиция. Така ли? Я къде отиде? Я ви пръскайте малко с това, че нещо не чува добре от простройката ни с нас, то ще се дръпнем по-назад. Мъжете са по-капризни, така ли? Да. Защо? Какво недоволстват жените, като дойдат? Какво казват? Знаете, жените, те се знаят, че си плът малко, то така или не. Но мъжете, тук е малко бути. Това, тук прашинки има, това има, това. Всеки човек си има някакви изисквания, някакви претенции. Добре, его сега това ми е шумно. Цял ден това нещо ще ми шуми на главата, така ли? Да. Е, вечерта... А водостройката е още по-шумна. Още по-шумна, да. Водостройката, така ли? Аз ще се пусна малко с водостройката, да. От далеч. Добре, от какво недоволстват хората? Ти му измиваш идеално колата, той дава някакви пари, иска да стане като нова. Няма как да стане като нова. Да. И какво ти казват? Ни тук не си направила, това не си направила. Но въпреки това накрая дава бъкшиш. А. И аз някакъв бъкшиш, и аз се изненавам, че уж недоволен, а пък. Добре, да. Аз работя тук. Измивам сега тази кола. След това мога ли си почина 5-10 минути до следващата? Не.
Защо? Когато има много работа, няма как да станем, защото се получава нещо като вирига. Влиза едната, излиза другата и така. Но когато няма работа, питам, ще почувате доста. Добре, ти защо се насочи към тази работа? 15. А, момент, Мариана иска да пита нещо. Мариана? Извиняй, прекъснах ти така логиката. Обаче, понеже в София има страшно много вече мивки на самообслужване, може ли да обясните каква е последователността, защо отдолу нагоре, защото аз знам, че отгоре надолу се пръска препарата и водата, тъй като пръснеш отгоре, то се стича надолу и реално, ако тръгнеш по обратния ред, губиш материал. А изобщо малко повече да навлезем в детайлите, защото на много хора вече им се налага сами да си го вършат това. Ето както аз. За мен да боравя с параструйка е като миенето на зъби. Вече. Сега, ако беше мъж, да ти обясним. Но сега жена ще обясним на жена. Защо отдолу нагоре, а не отгоре надолу се мие колата? Защото когато препарата слиза надолу, събаря мръсоцията. Качва се отгоре, за да може да простои повече време на колата. Е, да, така, значи отгоре тези надолу. Автомивки, които се нароиха много, които са на само... Значи отгоре надолу. Сега, отгоре надолу или отдолу нагоре? Пръска се отдолу нагоре безконтактно. Отдолу, значи безконтактното, Мариана, е отдолу нагоре. Да, както и с водостройката, когато миш, се мие отдолу нагоре. А не е ли по-добре да мием отгоре надолу? Не. Защо? Защото няма как да се събори всичката мръсоция. Така се измива нагоре, отдолу нагоре се измива и след това се събаря пък наново и се повтаря де-факто колата наново. Ето, доверяваме се на тебе. Я да видим сега какво ще стане с... Искаш да я измием? Искам да я измием, да. Да. Добре. Отиди удари една вода, да видим сега как твоя колега ще се справи. А тези които... това е много добър, между. Така ли? Не е по-добър от теб. Ти си 15 години в бранша. Какво значи по-добър? Той не е по-малко. Така. Сега, другото нещо, което е много важно да обясним. Отиваме на тези автомивки, които са на самообслужване. Колко време трябва да стои колата, след като я напръскаме така? Безконтактното, което пръскаш, не трябва да стои до нея 2 минути. Така. Само да кажа на Мариана. Ето, Мариана, виждаш как човека започва отдолу нагоре да мие. А също така, аз мисля, че той много близо стои. Няма ли да се напръска, да се намокри? Не пусвата такова. Не става, но се е пак и малко мисърне. Добре. Да обясним за нежната част от нашите зрители, които ни гледат. Първо, когато отива една жена да си мие колата сама, не трябва да е с токчета, нали? Да, естествено, разбира се. Така. Второ, с какво не трябва да прави друго? Първо не трябва да е с токчета, нали? Второто, което е, трябва да е полна далеч, за да не се намокри, когато има самостоятелство. На другото, което е, да си има необходимите материали, нали, квартал и така нататък, за да може да почисти колата. Само да кажем на нашите зрители, че никога кола не е хубаво да се оставя да цъкне сама. Не. Винаги трябва да се забърши. Да, защото побелява. Побелява. Да, получава да ни бели петна, които просто няма да ги бъде. И другото, което е много важно, да знаем да мием с качествени препарати вътре. Мариана, ето, ние измихме нашата хубава кола и вече предполагам и ти знаеш как да миеш кола правилно. Отдолу нагоре. Каучо, добре, че си държа в багажника на колата едни гумени бутуши винаги, защото при мен не се знае кога ще скокна на Витоша. Та се преобух, като отидох на автомивката и видях, че тя е на самообслужване с тези гумени бутуши и успях да не се наводня. Да, това е, но Каучо, като дойдеш в София, живот и здраве, като паднат или се вдигнат карантините, ще отидем да ти покажа аз моите умения на една автомивка, да видиш колко съм добра. Иначе не забелите петна се уверих и аз, че ако не забършиш колата, остават. Исках да видим, разпадна ли ни, прекъснахте ли връзката с Каучо? Еми, трябваше да видим, Каучо, как ще забърши тази кола сега, защото като дава съвети, нали, да видим и как ги изпълнява наживо. Но това ще го оставим за друго предаване, защото часът е почти 6 и следва по света и у нас. Аз ви пожелавам хубава вечер и бъдете отново с нас утре в 5 часа. Кой знае какво може да се случи.